6 май Православната църква чества Свети Георги Победоносец. В същия ден е и народният празник – Гергьов ден. Свети Георги Победоносец живял и пострадал по времето на римския император Диоклетиан – 284-305 година. Още като юноша Георги постъпил на служба в императорската войска и едва 20 годишен достигнал до чин – военен трибун. Бил красив, умен и способен младеж и императорът го направил член на Държавния съвет, без да подозира, че той бил християнин. По това време срещу християните били повдигнати люти гонения. Понеже младият Георги бил наследил от покойната си майка голямо богатство, наредил робите да бъдат освободени, а имотът и парите раздадени на бедните. Така той се подготвил за велик подвиг в името на Господ Исус Христос. Напразно бил съветван и увещаван от императора да се откаже от Христа. Заради твърдата му вяра бил подложен на различни мъчения, от тежки по-тежки, но благодарение на силната си вяра в Христос, Георги понесъл стоически всички мъчения. Сам Господ Бог му се явил и само с допира на ръката си излекувал раните му. На новите мъчения, измислени от страна на императора, Георги смело отговарял: «По-скоро ти ще се умориш да ме мъчиш, отколкото аз да понасям мъченията». Презрял всякакъв човешки страх, смелият воин Георги високо заявил пред свиканият от император Диоклетиан съвет на управителите на източните провинции: «До кога ти, царя, и вие, князе и съветници, ще разпалвате своя гняв срещу християните? До кога ще гоните и ще мъчите невинните и добродетелни люде, които никого с нищо не са обидили и на всички дават пример за благочестив живот? Вие се заблуждавате, защото вашите идоли не са богове. Исус Христос е истинският Бог. Или познайте истината и се научете на благочестие, или пък престанете да смущавате със своето безумие тези, които са я познали». Мнозина, като видели твърдостта на Георги, веднага повярвали в Христа. Повярвала и Александра, съпругата на императора. Диоклетиан наредил и двамата да бъдат посечени с меч. По пътя към мястото на наказанието, Александра припаднала и предала Богу дух. При вида на такава блаженна смърт, Георги прославил Бога и бодро продължил към своята Голгота. Когато стигнали на определеното място, мъченикът спокойно навел глава под меча на палача. Датата била 23 април 306 година. Oh!
среща, скъпи приятели, бързам да честитя Гергьов ден на всички, които празнуват в този ден. Знаете, в България 6 май е официален празник, почита се Свети Георги Победоносец, който се възприема като покровител на армията. Ето защо Гергьов ден е и ден на храбростта и българската армия. На Гергьов ден празнуват и всички овчари. До тук, да сме живи, да сме здрави, ви запознахме с житието на Свети Георги. В следващите минути предстои да ви въведем в атмосферата на народния празник Гергьов ден. Съветвам ви да останете с нас! Миналото и днес Гергьов ден е един от най-големите празници през годината. От нашия народ празникът е наричан още Гергев ден, Джурков ден, Герги и дори Джурджов ден. С Гергьов ден започва лятната половина на стопанската година. В народните представи Свети Георги е повелител на пролетната влага и плодородието, а също и покровител на земеделците и най-вече на овчарите и стадата. Съществуват няколко исторически хипотези за произхода на празника Гергьов ден. Първото предположение е, че празникът идва от времето на траките. Втората хипотеза гласи, че той е славянски. Има и трето мнение. Корените на празника могат да се открият в далечното минало на прабългарите от Азия. Последите на Гергьов ден нека да оставим да вървят изследователите. Ние с вас днес имаме друга мисия. Да се повеселим по гергьовденски. Дойде време, Гергьов ден, раздей към уста дойде.
Нашият народ вярва, че на Гергьов ден всичко е обвито в блага роса. Затова на този ден, още преди съмване, хората отиват на някоя поляна и се търкалят в утринната роса за здраве. Друга практика от Гергьовденския цикъл, отново изпълнявана за здраве, е обредно къпане в реки и извори. След изкъпването се гребва от водата и тя се отнася в пълно мълчание до дома. Там, така наречената мълчана вода, се използва за замесване на обредните хлябове. А за Гергьовденския дъжд предполагам, че всички сте чували приказката. Всяка капка дъжд на Гергьовден носи жълтица. Тръгнал ми Тодор, Тодоре, ни вите да обихада, ни вите росно ливаде, на ден миличан Гергьовден. Какво още се прави на Гергьов ден? Берат се свежи пролетни цветя и билки. От тях се правят китки и се вият венци. Украсяват се портите, вратите, кошарите и оборите, както и хомотите и главите на домашните животни. А също и менците, в които се прави първото обредно издояване на овцете. На разлистено дърво се връзва кантар и всички се теглят за здраве. Също на разцъфнало дърво се връзва и гергьовденската люлка, на която момците люлеят момите и ги ухажват с песни и задявки. Задалоса е, мамо, велик ден, мамо, Гергьовден. Велик ден, мамо, Гергьовден, ги става празна неделя. Гергьовден се изпълняват и много обичаи, свързани с осигуряване на плодородие. Един от тях е заравяне на първото червено яйце, боядисано на Велики четвъртък, в средата на нивата. Вярва се, че по този магически начин ще се стимулира раждаемостта й. В някои краища на България стопаните вземат сламата, запазена от трапезата на бъдни вечер, и я разхвърлят из целия имот. Другаде я палят на високи места над селището, за да не пада гръм и да не вали градушка. Юна Георги, Юна Георги, Юна Георги, леле, комко беше, комко беше, комко беше.
народните представи Свети Георги е покровител на земеделците, но закриля и овчарите и техните стада. Ето защо на 6 май се изпълняват и редица обичаи, с които да се осигурят здравето и плодовитостта на живата стока. Така, например, на Гергьов ден, рано сутринта, се извършва ритуалното извеждане на животните на първата зелена паша. Млякото на първата овца се издоява през сребърен пръстен, кравайче или венец. Първите капки мляко се изливат на земята или върху яйце, което после се заравя в земята. Овцете се захранват с обреден гергьовденски хляб. Има и още на Гергьовден. Става първото вкусване на мляко и млечни продукти през годината. За празника се приготвя и цяло печено агне. Преди да се нареди празничната трапеза, агнето се носи в църква, за да се освети. Малка част от това издание на Да сме живи, да сме здрави ще отделим и за рубриката Народна загадка. Следва да ви припомням въпросът ни за месец май. Наименованието на кой народен празник произлиза от думата спасение? Отговорите ви на загадката за месец май очакваме на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27, за Да сме живи, да сме здрави, както и на телефон 062 62 34 64 или на имейла на предаването djdzmaimunka@abv.bg. Срок за отговор имате до края на май. Днешната ни гергьовденска среща ще завърши с честитка към именниците. Всички с имената Георги, Галя и Гергана.
Днес със сигурност ще имате гости. Затова, скъпи именици, слагайте върху трапезата обредната питка, зелената салата и печеното агнешко. Нашият екип ви поздравява с празника и ви подарява красиво гергьовденско танцово изпълнение. Следващия брой на Да сме живи, да сме здрави очаквайте на 11 май, когато ще почетем празника на светите братя Кирил и Методий. Довиждане!